инвестиране, както винаги всичко опира до пари, но предлагам да преминем към онлайн пазаруването, което все по-често предпочитат хората в съвременния свят. С много възможности там, няма как да не го предпочитаме. Бързо, лесно, удобно. Ти какво предпочиташ, да пазаруваш онлайн или да посетиш магазин? Ами различно. Определено напоследък обувки и техника купувам онлайн, обаче не всичко. Дрехи, например. Друго си е човек да си ги премери някак. Да, много често става разочарован човек, като си ги поръча онлайн. Или размер не отговаря, или цвета не е. Да, или идват като подарени, така, няколко номера по-големи, да ги израсте. Да, да. И трябва да се ходи на шивач, допълнителни пари, така. Но знаеш ли, че 73% от българите са активни онлайн потребители, а пък навлизащите азиатски платформи са все по-предпочитани. Но с това идват и проблемите за българските търговци. Защо може именно пратките от Китай да се окажат основен проблем за българския бизнес, провери Цвети Петрунова. Карго полети, запазени с месеци напред от най-големите китайски онлайн платформи, за да могат тонове дрехи, обувки и дребна електроника да летят ежедневно към Европа и всяка световна точка. Три клика, гореща оферта и седмица по-късно желаният продукт е вече в най-близката станция за получаване на пратки. Над 20 милиона пратки годишно пристигат на българска земя. Това прави средно по 10 пратки на лице, което е активен онлайн потребител. От тези 10 пратки пък 85% са от агресивно навлизащите през последните години китайски онлайн платформи за пазаруване. Това кара и бизнес, и търговци у нас да бъдат притеснени. Какви могат да бъдат последствията? Срещаме се с засегнатите страни. Основните притеснения се изразяват в това, че малък и среден бизнес търпи огромни загуби. Загуби под формата на закриване на търговски обекти, респективно освобождаване на работници, закриване на работни места при сами факта, че имаме недостиг на работна ръка в България. А още повече, че тези хора са обучени. Те знаят какво правят и остават на улицата. От друга страна, финансови загуби поради затваряне на търговски обекти, които в продължение на десетилетия са работили. И респективно това се отразява върху финансовите им показатели във всякакъв аспект. Това, което привлича потребителя, е безплатната доставка и ниската себестойност на продукта. Също така забелязваме, че в тези платформи се предлагат и продукти с нулева стойност, само срещу регистрация в самия сайт, което пък води до, как да кажа, то е въпрос на национална сигурност, защото правейки регистрация, вие създавате акаунт, след което търгувате чрез банкова информация, т.е. чрез кредитна или дебитна карта и за съжаление не се знае с тази информация кой разполага и в какъв аспект. Къде най-често попадат стоките, поръчани през онлайн платформите от трети страни? При тинейджерите. Те виждат цветни, хубави, шарени неща, които търсят тук, но там ги получават за 5 лева, за 4 лева, понякога е безплатно срещу регистрация. Въпреки че не е тинейджър, Диляна също пазарува предимно от онлайн сайтове. Много често ми се случва да видя нещо, което ми хваща окото и има повод, примерно, или примерно има някаква голяма отстъпка или оферта или намаление. Избирам да си купувам по-малки неща, като кълъфите за телефон от подобни сайтове, защото цената, която виждам за същия продукт в магазините за подобни продукти в България е в пъти по-висока. И между другото, от рекламите се изкуших за чанта и кутии за обяд. И би ги направила за коледен подарък. Но колко надежден може да бъде този коледен подарък? През последните месеци потребителски организации в Дания и Холандия изследват качеството на продуктите от азиатски онлайн платформи и установяват редица нарушения в стандартите за безопасност и сигурност, които могат да застрашат общественото здраве. У нас оплаквания все още не са постъпили, споделят от Европейския потребителски център. Причината е, че ние можем да съдействаме само ако търговецът е регистриран в друга държава от Европейския съюз, Исландия, Норвегия или Обединеното кралство.
Тогава по какъв начин потребителите могат да сигнализират, ако даден продукт не удовлетворява техните очаквания, след като получат своята пратка? Това вече зависи от правилата, които предлага и условията, които предлага самия търговец. И евентуално, ако потребителят не е доволен от това качество или от тези продукти, може да се обърне към него. Има потребителски организации и в Азия, само че, за съжаление, ние нямаме информация как точно действат, нито каква защита могат да предложат. Оказва се, че не само потребителските организации се явяват безсилни в проследяването на пратките. Властите също не могат да осъществят стандартизиран контрол. Основен проблем също за нас е контролирането на тези пратки, защото голяма част от тях всъщност са единични пратки на стойност 150 от 150 евро, които не биват обметявани и съответно не преминават нужния контрол по отношение на изискванията към продуктите. Други рискове, които смятаме, че трябва да бъдат отчетени, са социалните условия, при които са произведени тези дрехи, защото има доста данни, че всъщност дори понякога се използва принудителен труд при тяхното производство. Изключително агресивната реклама, чрез която се позиционират, за да вземат пазарен дял. И не на последно място, разбира се, е изключително важна за нас тема е околната среда и рисковете за околната среда от този тип търговия. Но ще забравим ли за евтините стоки, ако възможното ограничение в потока на пратките от трети страни към Европа влезе в сила? Ние сме член на Европейския съюз, така че бизнесът в България трябва да съблюдава европейските правила. И за да се реши този въпрос кардинално е необходимо решение на Европейската комисия.